Nancy Press. Look in the camera. Even if we so. Okay. Oh, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? Oh, колко си прост, има ли смисъл? Oh, не. Oh, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? Oh, колко си прост, има ли смисъл? Oh, не. Стоиш на маса или гледаш през тераса, на въпроса как се казваш, мислиш няколко часа. Който мама от часа, винаги да губиш баса, никой да ни тъпо насе. Като си светниш в кенефа, някой ти загася. Ася, главата си я ползваш само за украса. Пърдиш пред запалка, защото си долна от качалка. Устата ти мерише на булфон слушалка. Но не, само ти си тъп, нали си имаш путка. Тя е просто жена, която се тутка. Ти си бавен, задавен, изоставен и забравен. Щот не си забавен, а си прост и си равен. Нямаш мото, пускаш тото. И вечер като спиш, падаш от леглото. И това е защото си на коня капака. И меришеш ми на пердето във влака. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост, има ли смисъл? О, не. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост, има ли смисъл? О, не. Пази Боже, момчето не може. Осъзнай се, вече си на 20. И най-милото нещо, което се чува от жена е май се. Вчера ме попита кой е номера на 911. Главата празна, косата мазна, мозът с мускул на треска. Не знаеш кое е утре и кое е днеска. С мисли ме застреля, брат ми, потъп си от неделя. Вечер е беш юргана, майка ти те хвана. Да седиш върху телевизора и да гледаш дивана. Мога да кажа още много работи. Толкова се тъпчева, ще ги е срамно да запознаят с баба ти. Майка ти избяга, баща ти те избягва. Не чакай сватба, взимай и братва. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост, има ли смисъл? О, не. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост, има ли смисъл? О, не. Прост ли си, тъп ли си, шмел ли си, шумне ли си, кафал ли си, педал ли си, видал ли си, айбал ли си? Не мога да повярвам колко си прост, защо за Бога ти си тода въпрост? Задавам ти елементарен въпрос, защо? О, не. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост, има ли смисъл? О, не. И сега, кой ще ни удари рамо? На Степан баща му? Давайте!
Rapahala Studio. О, не! О!